Здравейте! Казвам се Ирена Ставрева и съм управител на Tender Service България. В това видео ще ви покажа как работи нашата нова услуга Интелигентни решения. Интелигентни решения е услуга, която ви дава възможност да направите мониторинг на пазара на обществените поръчки точно в сектора, в който вие оперирате. Можете да филтрирате вашите конкуренти през ключовите думи и продуктови кодове, които ние сме заложили за вас, когато сме направили профил на търсене. По този начин ще стигнете дори до единичните доставни цени, които са заложили в техните договори за изпълнение. Ще видите с кои възложители са сключили тези договори, кога изтичат. И благодарение на тази ценна информация, вие ще можете да се подготвите много по-добре за вашето следващо участие и съответно да спечелите следващата поръчка. За да използвате услугата, първо трябва да влезете с вашето потребителско име и парола в Tender Service BG. В вашия профил на начална страница ще видите профилите, които предварително сме създали за вас, и ако сме активирали за вас услугата Интелигентни решения, ще видите предварително подготвен специално такъв профил. За целите на днешната демонстрация, аз съм фирма, която доставя храни и напитки, т.е. през този профил вие получавате ежедневно вашите нови обявления и тук сме създали профил за интелигентни решения. Трябва да отидете на меню търсене, да изберете от първия ред меню сключени договори, защото тази услуга разглежда само резултати от вече проведени поръчки на база сключените договори, и да изберете също и специално създадения профил. Ще видите мигновено резултатите в най-долната част на страницата, които показват всички открити договори в нашата система. Ние събираме от 2020 година до момента 4147 резултата, сключени договори за доставка на храни и напитки в цяла България. На база тези резултати са генерирани статистики по години, които ви показват оборот, представен в милиони евро, както и брой сключени договори, съответно по години. Можете да разглеждате тази информация по възложители, например. Ще видите 10-те най-големи възложители в държавата, които са сключвали договори за храни и напитки. И ако отворим, примерно, община Варна, директно ще видим кои са сключените договори с община Варна за доставка на хранителни продукти, както и допълнително генерирани статистики за този възложител. Ако се върнем обратно, ще видим и по изпълнители също статистиките. Тук представяме 10-те най-големи фирми в бранша, т.е. 10-те най-големи доставчици на хранителни продукти в България. Можем да отворим, да кажем, ето тази фирма и да разгледаме също нейния профил, като виждаме кои са основните възложители, с които работи въпросната фирма, кои са последните сключени договори. Виждате в жълто са отцветени думите, които съответстват на нашето търсене. Тъй като тази статистика, разбира се, е прекалено обща, 4000 резултата, вие не можете да работите с тази информация, искам да ви покажа как можете да я прецизирате. Ако предположим, че аз съм фирма, която се занимава с доставка на млечни продукти и мляко, веднага мога да напиша ключовите думи в полето на търсене и да видя как се промениха резултатите. 583 открити договора за доставка на мляко и млечни произведения. Виждаме последните са публикувани, последният е публикуван вчера. Виждаме статистиките отново по години. Отново мога да ги разгледам по възложители. Ето виждаме тук община Варна излезе на първо място, като най-големия възложител поръчвал доставка на мляко и млечни продукти. По изпълнител отново имаме в момента промяна на подреждането на доставчиците. За да мога да работя също по-прецизно, искам да избера и регион, в който моята фирма оперира. Аз мога да доставям, примерно, само в този район – София, Благоевград, Перник и Кюстендил. В момента, в който изберете регион, отново виждате как мигновено се променя списъка с откритите резултати, които съответстват на това търсене. И вече с този списък от договори, 59, аз мога да направя следното. Мога да отида на този договор, директно да си отворя детайлите по него, например прикачените документи, да си сваля този договор и да си прегледам всички условия, които в него ме интересуват. Обикновено цените са прикачени в последната страница на договора или отделно, тук е приложено ценово предложение. Вече можете да работите директно с детайлите по този договор. Друг вариант, в който можете да използвате справката, е просто да изтеглите в Excel. Нашата система позволява това. И вече тази екселска таблица вие можете да форматирате по удобен за вас начин, така че да извадите от нея цялата необходима информация. Справката, която изтеглихме в Excel,
ни дава много полезна информация, която съдържа следното. В първата колона виждаме отново наименованието на договора. Ценното тук е, че съдържа линк директно към нашата система и ако имаме интерес към този договор, можем да си го отворим, да си изтеглим отново самия договор, да си прегледаме цялата информация по него и по този начин можем да работим много бързо, без да търсим по референтен номер. Това е номера в нашата система за по-лесно търсене, дата на публикация, типа документ, кой е възложителя, референтния номер в ЕОП, ако желаете да си прегледате историята на цялата поръчка, начална и крайна дата на договора. Това е много ценна информация, защото знаете, че доставките на храни обикновено са по рамкови споразумения за 1, 2, 3 години. Както виждаме, е много полезно да знаете кога изтичат, за да може да се подготвите по-добре, кой е печелившия, както и стойността на договора. Можем да сортираме тази информация, например, да си проверим кои са договорите, които изтичат скоро. Ето ще го направя за 2024. И да кажем, виждам, че първата интересуваме, примерно, договор, който изтича на 3 януари 2024 година. Това означава, че най-късно през ноември възложителя ще обяви нова поръчка, защото е необходимо време да се подготви. Но така аз мога да си отворя този договор, да си прегледам какви са били единичните стойности по него, каква е, понякога ето имаме и техническото предложение, ценовото предложение на предишния печеливш и ако имам интерес да се подготвя за участие в следващата поръчка на този възложител. По друг начин, по който мога да използвам тази информация е, например, да си проверя кой е най-големия печеливш, примерно по договори за доставка на млечни произведения. Ето веднага мога да си сортирам по стойност и виждам най-големия договор, сключен за 2 милиона, печелившата фирма с 4 години рамково споразумение с район Надежда за детските градини в Столична община и евентуално, ако имам интерес, мога да си прочета техническите изисквания и да приготвя своето следващо предложение за район Надежда, когато изтече този договор. Датата, на която изтичат рамковите споразумения на вашите конкуренти, ми напомня да ви покажа още една наша услуга, която ние наричаме предстоящи поръчки и тя е много подходяща точно за сектори, в които се работи най-вече с рамкови споразумения. Можем да ви изпращаме нотификации, когато предстои изтичане на договор във вашата сфера на дейност и вие да научавате за това 3, 6 или 12 месеца по-рано, за да имате повече време за подготовка, което е изключително полезно. Това беше всичко за днес. Благодаря ви за вниманието. Ако имате желание, свържете се с нас, за да направим видеосреща, в която да ви покажем как работи услугата интелигентни решения, специално за вашия профил на търсене. Очакваме ви!